Здравейте, дами и господа! Днес ще имаме клип на това. Не е Clash of Clans, във всеки случай ви говоря. Това е хак на Clash of Clans. Така, значи, ето го и хака. Това тук, черкуинът, който... И аз съм май първия българин с този хак. Надявам се и други хора да могат да го... Линк ще бъде даден долу в описанието. Сега ще видите как ще нападнем с хака. Само да си правите всичко по 999. И така. 40. Ето това черкуин 40 лева. И ето ще правите си трупове. Трябва да билднем арми камповете. Да билднем арми камповете. Има Гоблин Кинг, има Witch Кинг, има Драгън Кинг, Пека Кинг, арми кампове. Ето тук са армията. Не знам защо, но сега почнах да билдвам първо за армията нещата. И сега дано и други да има други българи с смисъл с този хак, защото на мен ще ми стане малко кофти, ако съм единствения българин с този хак. И сега нека бъдем и четвърти армия. Вижте, има 9999 армии камп. Така. И вижте, още това тук тия се отклана. И така. Вижте, 8 от 999. Така че... Даже и на първи левел са ти. Така. Ето тук. Мисля да направя малко такива. Странното, което това е Арчер Куин. Арчер Куин. И големи също. Както видите, може да апдейтвате само спеловете, защото армията не може да се апдейтва. Тази армия е малко такава страна. И така. Тук не ми дават... Мисълте, не ми дават да си гледате битките, защото рейдовете ще са много брутални. И ето, макс лево спелове. Да пара за същите пари, злато и другите подобни. Ето вижте, макс лево фризинг спел. Колкото Арчер Куин имаме, толкова по-добре. И сега нека да билднем малко фризинг спелове. 100 джъмп спелове. Рейд спелове. И хелинг спелове. Тъй като всичко ми е макс лево, мисля да билдна и такива. И сега ще пуснем Арчер Куините. Това такъв, че ето така. И сега отиваме да нападаме. Вижте колко е готино. Някой по-такъв по-сложен. Омага, вижте колко. 4 Драгън Кинга. Един Лава Лунион. Лава Лунион не боли билднове. Не съм, както и да е. Ето, например, един. Тук има две лаборатории. Ексболове, инферно тавари. И така. Този матч е Куин 40 лева като мене. И така. Ще спра за малко видеото, като намерим идеалния, ще влезнем пак. И така. Ето го и идеалния. Малко големи. Така, малки големчета. След като пуснете големчетата, след един рейд спел.
И пуснете Wizard King. И който кинг вие искате. И сам. Тук пускате арчер коните. Да, смисъл има арчер коин хак. Умира трудно. Тези фърлят камъни. Така, без реч пелове, без хинекто. Готов съм да нападнем някой голям. Така. И така. Нека нападнем някой по-силничък. Да дойде. И така, това е въпросният човек, дами и господа. Ще се опитам да го нападна, само това казвам. Така, ето пускам от тук големите. Но той като е с Defense Max Level ще бъде малко трудно. Забързам и още един забързам. А нека пуснем куиновете, арчер куинчерите. И така. Всичко ми пише ерор. Не! И така, това беше от този епизод, дами и господа. Очаквайте други.